Попитах себе си отдавна, кога човек е най-щастлив, и отговора верен бавно, като в песен се разкри. Човек е най-щастлив тогава, когато болката замре, изпълни шепи да раздава любов за всеки от сърце. Човек е най-щастлив тогава, когато болката замре, изпълни шепи да раздава любов за всеки от сърце. Но кой премахва всички болки, но кой душите ни цери? Не е ли Бог, чиято обич словото ни изяви? Човек е най-щастлив тогава, когато болката замре, изпълни шепи да раздава любов за всеки от сърце. Човек е най-щастлив тогава, когато болката замре, изпълни шепи да раздава любов за всеки от сърце. Попитах себе си отдавна, кога